трябва да стои на черепа или аз трябва да съм на черепа? Ти трябва да съм на черепа. Аз ще го взема, ти си го взема от мен, като съпузи. 5, 4, 3, 2, 1. Те е много бивно. Брек. Сега да го завъртя на, на, към други жилите. Лик, давай. Окей, окей. Нека му да сме. Бред. Остей го така, остей го така. Добре. Сюдо. Трябва да го завъртим. Не мога да го завъртим, човек. Как ще го завъртим? 4, 3, 2, 1. Няма място. Ще е лайф на мата. Що ще лайф на мата? Ма до старство място. Завъртя го колкото можа. Не, не, повече не го въртиш, ще ги удари и панк. Сюдо. Рикки, мув. Али робит. Ще се чаржа на оната. Как ще спи? Как ще спи? Няма да говорим това. Малко назад да е. И го сваляме вече. Вкусно. Push, we don't have tanks. Пада, пада. Now I'm with the hell ya! This day her treachery shall be ended! Доста бавно беше. Oh my god. That was bad. I used my divine shield, but it didn't pop. Че съм да пора? Не. Къде от това трябва ли тя? То другите ме бах тихила. Все това трябва ли? Не, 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 не. Някой друг трябва ли от това на мето? Само ти ли го искаш от гилда? Ми за това питам. Явно не.